Здравейте хора! Аз се казвам преди 109, но вече си промених името на Google BG Play Game, нещо такова, да. И сега първоначално може да снимаме на PewDiePie YouTuber Simulator и след това на Clash of Clans. Нека първо на PewDiePie YouTuber Simulator. Между другото, аз използвам един хак, от който съм хакнат на PewDiePie Simulator, но на Clash of Clans все още не знам хак. Ако вие знаете някой хак, напишете, ако обичате, долу в коментарите, за да разбера и ще ви бъда доста благодарен. И ако имате YouTube канал, ако сте ми написали как се хаква, ще се абонирам и ще накарам моя братовчет, който е Денислав БГ Геймплей. Ще накарам и те да се абонира за вас, така че 2 абоната плюс. Добре, ето хакнат съм, както виждате, не вижте пърлите. Има едно приложение, което е секретно, няма да го издавам. Ако искате да ви го издам, трябва да направим поне 10 съба. Поне 10 съба, което са ми много малко. И сега в момента аз съм си го махнал и си получавам паричките. И си живея животеца. Ето го, направих си апарата, вижте ми компютъра и изобщо бюрото, но няма много гледания, защото постоянно ги харча. Това не съм развил толкова, пък и съм сам втори левел. Това е първият епизод от новото ми преименование. И наистина ще направя специално видео за 10 съба и да ви кажа кое е това приложение. Тук има някои работи, които още не съм си купила, но нямам гледания. То се купува с гледания, но имам доста такива пари. Тук съм си го направил в килимчета, тук мога да си сложа, да ги направя така по-големи, но сега не ми се правят защото е ужасен отдолу и стените ми още са ужасни. Може след няколко предици може да си развием доста поради този хак. Вижте колко са яки тези пикселчета! Добре, то по-скоро аз няма да играя тук, просто исках да ви покажа колко съм развит, въобще не съм развит, сравнение с хака. Но малко ми развил хака. Какви очи може да имаме? Хайде пак той ни пукне молите. Тук е с цайс. И тук имам 172 абоната, което са супер много, ако ги направим в моя канал. Наистина ще съм супер благодарен, ако ги направим. Искам да нарастваме като бройка. Добре, искам да нарастваме като бройка и ако нараснем доста, ще има специални видеа за или колко си съба. Добре, тук свършихме с PewDiePie, сега ще преминем към самото видео, което е към Clash of Clans. На Clash of Clans съм огромен нуб. Днес на супер слаб съм. Майче в канала си... Да, имам едно клипче, май забравих. Както виждате, аз много не си следя YouTube канала, поради това, че имам само 3 сабскрайба. Една сълза. Мисля вече да почвам да ги обработвам. И ето го и нуба. Айде нуб, да. Имам само 2 билдъра, от които от вчера сега почнах да събирам за трети. What the fuck, защо така се е получило? Чакай, какво липсва? Направил съм 4 балона. Както и да е. Да тъкнем някой. И няма да правя много видеа на Clash of Clans, за да не стане тъпо един вид, защото само Clash of Clans няма да има
голямо развитие. То се чура дали за колата. Не, да, много малко ресурси. Аз този път няма да фармя за купя, а ще фармя за ресурси. Което е наистина доста малумно, но ми трябват. Поради причината, че скоро искам да се апгрейдна там холето. Между другото, само ще спра да играя. Аз играя в един клас сме и той е бъга геймплей и така усмихнато личице, в който е естествено има един Никол, който е наш приятел, естествено Денислав 1421, той е сега Денислав бъга геймплей. Това е просто ми стария профил, вижте колко е силно сравнение с мен. Уау! Колко пари е натрупал. Той мисли скоро да си апгрейдва Time Hall 8 левел. Air първи левел, това е от Wizard Tower на втори левел, тук се прави това 8 левел. И това, честно казано, значи имаше още един Wizard Tower, но не го набирам. What the fuck, къде? Добре, ако вие го виждате на клипа, не спамете къде е. Аз сега съм ще гледам. What the fuck, къде? Чакай, ще си прегледаме и така. Wizard Tower му другия е втори левел. Не, човек. Къде? Не, че се скъсам от смях, не. Има драгани. Което... Аз много искам да постигна като него. Има Barbarian King. Първи левел. Ето исках само да ви покажа да се върнем към атаката. Осма доста добра база за атака. Не дава много. Не дава го. Хайде фе, искаме елексирче и голдче фе. Така може ли да стане, но тук го хваща. Не ме е без закупите. Съжалявам за зле изказания израз, че трябваше да стане с Соня. Не е факт, тук хваща. Факт, човек, са откъде? Не. Сериозно ми се прецаках така. Имам идея, която е супер смотана, но трябва да се направи. И тук ще уча атакна с джойнитите. Глазерите. Те отидоха при мените. Гачи лакомниците. What the fuck, man? И тук си фармим парички. Човек много ще се изкефя, ако този го взема. Той е 5 лева тахал. То се е 5 лева тахал. What the fuck, този човек е гати му макснатия. Още не си го е апгрейднал. Сега ще си проси. Кой ще си проси? Вижте му мините. Пък е тахал. О май гад, не. Дай на дебелия. Те отред. Дай на дебелия. Джойните естествено умряха от силния му дефенс. Тахал 5 левел. Само 4 балона. Които не ми трябват. Затова няма да ги хабя. Ще ги донесна. Поне взехме доста голд. Скоро мисля да си апгрейдвам тахато. Аз нямах ли... майната му накупите. Имам 3 уизера. И 4 балона. What the fuck. Добре, това горе-долу е моя свят. Аз не съм макснат, но мисля да апгрейдвам работи. Не знам защо, просто ме кефи да съм по-голям панел. Да, това е доста ретардско. Телепортъра ми не е 3 левел. А пък аз много приех 4.
Но поне аз съм доволен, от което имам и съм много слаб с елексир колекторите. Вижте, мозго от майновете съм по-добре. И така, хора, мисля, че това ще е за този клип. Надявам се, че ще ви е харесал. Не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала ми, че да направим, както от началото на клипа казах за хака, 10 съба, за да направим това за хака. И може след малко пак да снимам, не се знае. И това ще е от мен, хора, и до скоро. Айде, до скоро. Казахме до скоро.